идва от вертикално, лука потърся. Съответно, правите вертикално търсене. Идеята е, че търсите вътре в една колона. Колоната обикновено е позиционирана вертикално и оттам идва V-lookup. Нали? Обратната на V-lookup функция е H-lookup и съответно говорим за хоризонтално търсене на някакви стойности. Предназначението на тези функции са да прехвърлят информация от едно място на друго или да сравнявате някакви стойности. Това са двете най-най-чести предназначения и сега ще видим всъщност как работят тези функции. Първата ви задачка е, отворете си, значи сега затварям всичко, което имате към момента, отворено. И отваряме файла ви е VLOOKUP, а не VLOOKUP 2. Виж, ще разсейвам вече пак. Файла е VLOOKUP. И на него имаме три шиита. Работен, ниво, длъжност. Работен, ниво, длъжност. Така, мисля, че вече всички сте, успяхте да намерите правилния файл. Така, ето каква е ситуацията сега. Значи, първо, този шит, който се казва работен, представлява нещо като база данни, си го представете. То си седи при нас на сървър, имаме тази таблица по някакъв начин, разполагаме с нея, нямам идея откъде, но я имаме. Просто има я. Така, в тази таблица имате първата колона са някакви ID-та, номера на служители. Втората колона са техните имена. Третата колона са каква им е длъжността. Колона D показва някакви проценти, които са изкарали при някакви тестове, които са правили. И последната колона вече ми каза за какво ниво са тези хора на база тези проценти, които сме изкарали. И да речем, това е всичко, с което разполагаме. Значи, тук по никакъв начин не са ми подредени нито по азбучен ред, нито по служителски номера. Нямате някакво сортиране специфично, макар че изглежда, че има по име, нали? Но не е гаранция. Това е база данни, отново казвам. Следващото нещо, с което разполагаме, се намира на шит длъжност. На шит длъжност имаме някаква извадка на служителски номера. В никакъв случай не е задължително да са всички служители, които са от базата данни, просто няколко служителски номера, които имаме за задача да кажем този служителски номер на кого принадлежи, а именно името на служителя. И да кажем на каква длъжност намира този служител. Сега, за целта съответно ще ползвам невероятната, култова, любимата ми функция VLOOKUP. Ще ви науча първо на VLOOKUP, поради факта, че новата XLOOKUP все още не е разпространена навсякъде. И ако подадете някаква информация с помощта на XLOOKUP, а хората, които тръгнат да я гледат, нямат вашия софтуер, нямат най-новата версия на Excel, следователно може да не могат да я отворят. И поради тази причина първо гледаме VLOOKUP, после ще ви покажа и как ще го намерим това нещо с XLOOKUP. Значи казваме, че ще искаме да намерим имената на служителите и съответно тяхната длъжност. И как го правим това? Общо взето следвам една така класическа логика, която бих ползвала, ако не знаем как работи, да речем, VLOOKUP. И така, взимаме този номер 34 и в кадър си. Thank you. Взимам номер 34 и го търся некъде да е, а съответно в шита работен в колоната с номерата.
Логично е да го намерим тук някъде. Ето, имам късмет общо взето на първо бързо да го намеря. И след което казвам, това ми е името и съответно това ми е нашата актуална длъжност. Нали? Бих казала copy-paste и да продължа нататък. Защо ми го казвам как го правя ръчно? Защото самия VLOOKUP действа по същия начин. След това би трябвало да намеря номер 82. Значи аз търся един номер. И къде го търся? Търсим го в шията са в базата данни и то в колоната с номерата. Логично, нали? Няма да го търсите и с колоната с имената. Във връзка с това обаче, има някои златни правила за работа с VLOOKUP. И те са свързани основно с базата данни, с таблицата, от която ще взимаме съответната информация. И така, правило номер едно. Много често сигурно сте го виждали, чували, колеги са ви го казвали, но просто уточнявам защо се прави. Първо правило, правило номер едно. Тази колона с номерата ще я наричам ключова колона. Значи ключ. Ключовата колона да е най-отпред, ще го кажа. Трябва да е от P. Прието е да е най-отпред, което ще рече като първа колона в базата данни. Тоест, ако вашата колона по някаква причина, да речем, базата ви е структурирана ето така, име и след това служителски номер и след това с другите работи, ключовата колона при такава позиция не може да каже как. Ако така ви е структурирана таблицата, не можете да извадите имената на хората. Самата функция е такава, че чете от първата колона, от ключовата колона надясно. Тоест, ние ще можем да четем от тази служителски номер на страни, ако тази колона с служителските номера не е най-отпред. Така че в първо правило, ключовата колона да е най-отпред. Второто ви правило е тип на ключа, ключовата колона и тип на търсените данни. Да, са еднакви. Какво ще рече това? Значи типа на ключовата колона. Само секунда, извинявайте. Така, значи типа на ключовата колона, ето тази. В момента това са числа, general, но са числа. Типа на ключовата колона и типа на търсените данни и това, дето ми е дадено да попълвам. Примерно това са ми дадени от шефа, те служителски номера. Трябва да са еднотипни. Т.е. тук са числа и тук трябва да са числа. Ако тук са текст и тук трябва да са текст. Трябва да са еднакви. Не е задължително да са само числови или да са числови или да са текстови. Трябва да са еднакви. Няма значение. Нали, това е много важно нещо. И сигурно има и още нещо, което сега не се сещам, но след малко като го попълним ще го добавя. Така че това са първи правила. Ключовата колона най-отпред и типа на данните да са еднакви. И сега видим как се попълва всъщност това нещо. Преди да видите чисто как се попълва, базата данни още нещо. Искам да обърна внимание. Когато след малко ще тръгнем да маркираме тази информация, когато маркирате първата колона, която маркирате, за VLOOKUP означава, че това ви е ключовата колона. Тоест, аз ще му кажа, да знаеш този номер го търси, обаче като тръгна да маркирам базата данни, ще му кажа, го търси ето така. Нали? Маркирам някакви колони след малко, ще видите. И тъй като първата колона, в която съм стъпала, съдържа служителски номера, за VLOOKUP това означава в първата маркирана колона. Сега, ако поради някаква причина, вашата, казахме, ключова колона се намира някъде по средата, то първата колона, която трябва да хванете отново е със служителските номера и можете отново да маркирате надясно, т.е. да маркираме B и C колона. Нали? Поради този начин на маркиране мога да извадя длъжността,
процента, нивото, всичко друго, но не и съответно името. Но е изключително важно, защото през съвет си може да не трябва да вадите името, просто трябва да извадите, да речем, само нивото. Но при това маркиране, което правим, първата колона, която хващате, за него означава търси в тая колона. Сега, хванете, маркирайте колона А и Б, но дръжте бутона на мишката натиснат. И докато маркирате, искам да обърнете внимание на ето това нещо. Трябва да видите едно малко етикетче, обикновено в момента трябва да се намира около колона А. И той гласи така, имам някакво мега огромното число и буква Р по 2С, което означава толкова на брой Р, значи Р да съм маркирал, и толкова на брой колони сме маркирали. И сега, нас ни интересува само числото пред буквата С. Това е първата маркирана колона, а това е втората маркирана колона. И принципно, вие като имате едни големи, огромни бази данни, един от начините е да броите колко на брой колони сте маркирали, а другия начин е просто да видите какво пише пред тази буква С. Тъй като това е нещо като аргумент, който в последствие ние въвеждаме в съответната функция. Още докато маркирате тази база данни, трябва да видите какво е числото пред буквата C, защото после ще трябва да го въведем в съответната функция. И така, намираме се на sheet длъжност и започваме да въвеждаме съответната информация. Равно VLOOKUP. Ще отворя прозореца на функцията, за да е по-лесно. Доста аргументи има тук. И се започва. Lookup value-то е стойността, която ми е дадена от шефа. Така му казвам. Ей, това число търси. Това е само една единствена клетка тук. Втори аргумент на функцията table array е базата данни, в която ще търсим. Значи, тук кликам на sheet работен и сега маркирам колона А, ама цялата колона стъпваме в колона А и почвам да дърпам настрани с мишката, за да маркирам и другите колони. И тъй като на мене ми трябва само името, нямам нужда от останалите колони, е достатъчно да маркирате само първите две колони. И преди да пуснете мишката, пръстам внимание, че е хубаво да погледнете какво. Първо етикета се е леко се е попреместил, нали, за този етикет, който говорих. И тук трябва да акцентираме върху цифрата, която седи пред буква C. А именно в случая цифра 2. И пак обръщам внимание, това е първата колона, която сте маркирали. А това е втората колона, която сме маркирали. Нали, името е втората колона. И пускате бутона на мишката. Което ми дава възможност вече да въвеждам следващите аргументи. Call index num ще рече от коя маркирана колона искаме резултат. И тук е момента да въведем онази цифричка 2, която видяхме, че пише пред буква C. Две значи от втората маркирана колона искам резултат. А range lookup-а е едно число, което може да приема само две стойности, 0 и 1. 0, което ви препоръчвам да използвате на 99% от ситуациите, в които на вас ви е нужно да използвате VLOOKUP-а, тук седи числото 0 или текста false, което означава едно и също нещо. Но 0-та всъщност представлява намериме точно номер 34, а не някой, който е близко до 30 так. Казваме ОК. Копираме формулката и би трябвало да получите имената на всички. И сега, единица ще видите след малко
в този формат отварям прозореца на функцията. Тук пишем едно в съвсем друга ситуация. Нищо общо няма с примера, който използвам към момента. Съвсем друга ситуация. Така че тук оставам на 0. Да опитаме да извадим длъжността. Логиката и примера, принципа е същия. И така, lookup value-то е числото от шефа. Table array, отивам на лист работен и маркирам клетки от A до C. Извинявайте, колони от A до C. Преди да пусна мишката, гледам какво пише пред буква C и виждам, че това е цифра 3. В call index нам пише 3 и при range lookup-а пише 0. Казваме ОК, копираме формулката. Би трябвало всички да получите това. Сега, други тънкости тук, които може да имаме и да съответно да се създаде проблем. Нека да дръпна един XLOOKUP тук. И ще извадим този път процента от тестовете, резултата от тестовете, с помощта на функцията XLOOKUP. Да видите тя как се попълва като аргументи, като синтаксис. И ще преценим дали ни върши работа. И така, функцията изглежда последния начин. XLOOKUP. Избирам функцията и ще отворя прозореца на функцията. Тя се попълва горе-долу като VLOOKUP, ама малко по-лесна е и по-малко изисквания имам. Lookup value-то е отново нашия приятел с нашия номер. Lookup array-а като втори аргумент е в коя колона искам да намеря тази номер 34. И съответно този номер се намира на лист работен в колоната с служителските номера. И така му казваме, намери ми в коя позиция този номер 34 се намира в колона А. И сега, тъй като още съм тук, само да ви обърна внимание. Това е позиция 1 на първия ред, 2 на втория ред, 3 на третия ред, 4 на четвъртия ред, 5 на петия ред. Номер 34 се намира на позиция 5. Return array като аргумент на функцията е от коя колона искам резултат. По същия начин като при VLOOKUP, ама тук не броите цифри да пишете, а просто избирате листа и маркирате колоната, от която искате резултат. В нашия случай казваме, искам да виждам процентите, тогава казвате, дай ми процентите. Друго нищо не е задължително в този синтаксис. Казваме ОК, копираме формулата и тук в случая трябва да форматирате като процент тази клетка. Нали? Натиснах само бутона с процентите. И хоп, ето имаме проценти. Красота. Много лесно се попълва тази функция. Бонуса на XLOOKUP е, че нямате ето това първото изискване, както е при VLOOKUP. Това не ви е задължителна, не ви е задължителен аргумент. Защото ако по някаква причина служителските номера се намират, ако щете най-отзад, ние като първа стойност, която подаваме тук, гласи намери тази това число, на коя позиция в колоната се намира. И ми върни от тази колона същата позиция. По този начин в никакъв случай нямаме задължително, нали? Нямаме задължение тази ключовата колона да се намира най-отпред. Сега, ще се върна пак за малко в варианта с VLOOKUP-а. И представете се, че се намирате на шит работен и изтриете ръчно от 10 до 20 ред. Вижте как маркирам само номерата на
на редовете и натискам Delete от клавиатурата, за да изтрия всички тези редове. Симулирам ситуация, че никой никога не е въвеждал тези хора. Нямаме ги, може да са напуснали, може никога да не са работили за нас. И вижте какъв би бил резултата в случай, че ние не намираме тези стойности. Тоест, нашия VLOOKUP, както и XLOOKUP, не намират съответно служители с такива номера. Сега, ако връщате някакви числови стойности, които после искате да използвате в други калкулации, това ще ни е сериозен проблем. И за да нямаме този проблем, обикновено този VLOOKUP се дописва с една нова функция, която се... Тя пак нова. Една функция, която ми дава, ако намеря грешка в VLOOKUP, тогава да върна друга стойност. Например, ако получа NA, тогава напиши 0 по-добре или напуснал, или там каквото ми трябва. Сега, NA не е класическата грешка. NA идва от нямама и означава, че този номер не се намира от съответната функция. И какво правим в този случай? Винаги първо пишете VLOOKUP. И точно преди да почне VLOOKUP, между равното и VLOOKUP ще вмъкна един if NA. Имаме такава функция. Ето я. If NA. И казвам така. If NA ще рече, ако намериш грешка от типа NA на тази цялата функция VLOOKUP, тогава, вижте как изглежда отдолу синтаксиса на нашата функция, това ми е синтаксиса, това value представлява случая целия VLOOKUP и в края на функцията ще сложа при мен запетая, при вас може да е точка и запетая, това, което трябва да видите е какво пише ето тук. И ползвате същия знак. При мен е запетая, опцията е или запетая, или точка и запетая, друго не може да бъде. И казвам така, ако намериш грешка в VLOOKUP, тогава напиши, например, 0. Затварям скобата, натискам Enter и копирам наново функцията. И на място на NA трябва да получите 0. Същото ще направя и с колоната с длъжностите. И ще кажа така, if NA на VLOOKUP, тогава обаче, този път не искам да пиша 0, искам да напиша напуснал. Не мога просто да сложа текста напуснал. Напуснал е текстов тип информация. Следователно всичко, което е текст в Excel, какво му правим? Задължително слагате текста в кавички. Значи обърнете внимание, при VLOOKUP ви трябва една помощна функция, която да казва, ако не намираш някаква стойност в VLOOKUP, тогава свърши някаква друга работа, нали? Като върни 0 или върни някакъв текст. Сега при XLOOKUP, тази функция, която е при VLOOKUP, тази функционалност, ще нарека, е вградена. А именно, стъпете в VLOOKUP и си отворете прозореца на функцията и ето го тук синтаксиса, който имаме. If not found е четвъртия аргумент на нашата функция, която гласи, ако не намериш тази стойност, същото като if NA, тогава го замени, например, с 0. Казвам ОК и копирам на нова формулата. И виждаме как самия XLOOKUP го има автоматично вградено като синтаксис това нещо, за разлика от VLOOKUP. Okay. Значи, това са ни основните правила, свързани с VLOOKUP или XLOOKUP. Сега, кога ползвате, значи това е VLOOKUP, търсим вертикално. В случая търсите в колона А. Казахме, че имаме VLOOKUP, HLOOKUP, XLOOKUP.
H лукъпа търсите хоризонтално, но това зависи от базата данни. Ето тази основна за таблица трябва да изглежда по друг начин. Трябва да ви е позиционирана. Правя copy и paste special transpose. За да ви ориентирам, трябва да ви е позиционирана с едно така. Почти нямаме таблици, които да изглеждат такива. Макар, че във фармацевтичната индустрия съществува такива. Доста от таблиците са им такива, просто защото софтуера, който ползват, така ги експортва съответно данните. Не казвам, че и при вас няма на 100%, но служителските номера трябва да са позиционирани хоризонтално, за да ви се налага да ползвате HLOOKUP, което почти не се случва в нашите бази данни, с които ние работим. Сега, следващия пример, който искам да ви дам, е ето тук на лист, работен отново в базата данни. Тези редове ще ги изтрия целите, delete ще направим. Базата данни, последната колона, която имате, се нарича препоръчително ниво. И при нея са използвани така наречените вложени ифове. 1, 2, 3 вложени ифа. За да се определи съответно нивото на съответните служители. Сега това, тези вложени ифове понякога, зависи от данните, разбира се, които имате, биха могли да бъдат заменени от един VLOOKUP или от един XLOOKUP, в зависимост от типа на използване на VLOOKUP-а и съответно на XLOOKUP-а. Какво искам да кажа? В самия VLOOKUP, както вече споменах, ето тук най-отдолу ние казахме, че RangeLOOKUP е равен на 0. Този аргумент може да приема само две стойности, да приема 0 и да приема 1. 0 означава абсолютно точно, т.е. търсим точно този 34-ти номер, а не някой, който е близко до него. Нарича се на английски exact match. В противен случай обратното на нулата съответно е 1, което на езика на VLOOKUP-а се нарича... сега ще ви кажа как, защото всеки го бъде. Approximate match. На български му викаме приблизително търсене, но всъщност смисъла за използването на това нещо, нали, не толкова като терминология, е да се използва за категоризиране на информацията. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Това е като цяло е предмет на следващия тренинг, следващото ниво на advanced level, който учат колегите след обед. Но само като идея, как можете да го ползвате, без да го прилагаме, ако влезете в нашия сайт iTraining.bg, ето тук отстрани има едно търсене, може да потърсите VLOOKUP-а. И във VLOOKUP-а има статии VLOOKUP като цяло и VLOOKUP-а срещу ифовете. Или какво да правим, когато имаме много ифове вложени и да излезем от многото вложени ифове. Чисто бизнес кейса искам да ви разкажа и да видите колко е полезно, а пък вече ако решите, ще ви дам насоки къде да четете. Значи става въпрос за верига магазини. Големи. И те имат една такава таблица, изходна таблица, като база данни си я представете, която изглежда последния начин. Имат една колона с минимален оборот, една колона с максимален оборот и една колона, която се нарича коефициент на продуктивност. И те казват така, ако нашия магазин е между толкова и толкова оборот, казваме, че коефициента на продуктивност му е еди какъв си. Нали, това е дадено вече, някой шеф го е измислил. Всяка седмица при тях пристига номера на магазина със съответния оборот, който вижте, е в случая 45600 като число, не съществува в нашата таблица. Той е в диапазон. Той е между 40 и 50 хиляди, нали, някъде там. И нашата задача е да намерим този оборот в нашия диапазон
И като резултат да върнем за каква, какъв му е коефициента съответно. И сега, един от начините за да свършим тая работа е да ползваме култовия if. Ето как ти бяха решили колегите там. Не знам дали се вижда хубаво, ама красота. Вижте колко що вложени ифове, що чудо. Един, два, три, много, много, много. Колкото са ви коефициентите е тук, толкова на брой минус едно са вложените ифове. Така че, ако дойде нов коефициент, съответно можете да се сетите, че става още един нов if, трябва да се вложи и така нататък. Да. Просто това е доста тегаво, нали? Сега, идеята е, това беше тяхното решение и моето решение на тяхната задача е това, оптимизация, както го казваме. Един VLOOKUP прави същото като тези вложени ифове. И в случая VLOOKUP-а, ако обърнете внимание, накрая е с цифричка 1, което означава approximate match или приблизително търсене. И сега, идеята за това нещо и по-скоро как работи approximate match, ми се иска да ви дам като насоки. При VLOOKUP-а това, което имаме, е търсите дадена стойност в определена колона. В нашия случай търсиме това число в първата маркирана колона. В този случай е минималния оборот. И като резултат сме му казали да върне там от третата маркирана колона, нали? Но приблизително. Първото нещо, което трябва да обърнете внимание е тази колона, която имате средната, тя не се използва в случая, може и без нея. Не ни е необходима. Но така е направен минималния оборот, че той втората, да речем, това ви е първата стъпка, която е с минимален оборот. От 20 000 казваме, че имаме коефициент 100. От 30 000 вече имаме коефициент 120. Максималният оборот на първата стъпка дава минималния оборот на втората стъпка. Поради тази причина тази средна колона не ни е необходима. И когато кажем, че търсите оборот с такава стойност, първо, тук оборота, който е направен, това е много, много важен момент, който е направен, е направен в това, което е направено, е направен в нарастващ ред от малкото към голямото. 20, 30, 40, 50 нараства. Оголемява се. Което е много важен момент. Задължително трябва тази колона, в която търсим, да бъде подредена от малко към голямо, т.е. да бъде сортирана. Следващото нещо, което правите. Търсите това число 45 в нашата колона. Гледам, че имам различни цветове екстра. И сега как работи самия VLOOKUP? Взима 45600 и сравнява с нашето първо число, 20 000. Нашето число е по-голямо, слиза на втория ред. Сравнява, нашето число, търсеното отново е по-голямо, сравнява с 40. Отново установяваме, че нашето търсеното число е по-голямо, докато не намери число, което е по-голямо от нашето, именно 50, и спира да сравнява. Т.е. тук това е тези числа, които са надолу, вече не ги обхождаме, не ги проверяваме, защото то вече е намерило число, което е по-голямо от нашето. След като намери число, което е по-голямо от нашето, се връща точно един ред нагоре, точно на предходния и казва, аха, ето това е моето число, което ми трябва. Число, което е най-близко, но не надвишава моето. И резултата, който ще върне, ето този, 140, съответно коефициент. Принципа на approximate match казва, най-близкото, но не надвишаващо го. За най-близкото, но не надвишаващо го от търсеното за наше число. И съответно, в този ред на мисли, тук задължително тази колона, в която търсим в база данни, трябва да е сортирана. Ако са букви от А до Z, ако са числа от 0 към 10, т.е. от малко към голямо.
Това ви е задължително при Approximate Match. Не коментирам, че ще го направя, ще го правим сега. Чисто като информация, смисъла за работа с приблизително търсене, с единица на края, е да ви търси в диапазон между 20 и 30, между 30 и 40, между 50 и 60. Или в имена, които са близки, но не баш, както се казва, но тогава пък задължително ви трябва сортиране на съответната колона. И така, имате ли приблизително търсене, може да го използвате една от възможностите вместо вложени ИФ-ове.